аз съм доктор Елена Недялкова и това видео е за моите пациенти. Ако вие не сте мой пациент, сверете информацията с вашия лекуващ ортодонт. Скъпи пациенти, свалили сме брекетите и сега ще поставим ретайнер. Разбрали сме се за ретайнер, който е такъв тип алайнер, тип прозрачна шина, вакуумформована шина. И това е инструктажа за съхранението на ретайнера, за да може зъбите да си останат на мястото, да си го ползвате максимално дълго време и да не давате ненужни пари за нови и нови бройки. Така, първото нещо, което е най-важно и трябва да знаете, е, че този ретайнер се почиства с сапун или веро и четка. Не дейте да го почиствате с паста за зъби, защото в нея има малки абразивни частици, които ще наранят неговата повърхност и ще започне по-лесно да попива миризми, бактерии и оцветяване. Ако искате максимално дълго време да бъде прозрачен, по-добре с веро или сапун. Хубаво е да го търкате с четка за зъби. Сега като поставим ретайнера, ако вашата четка за зъби е малко по-стара, може да бъде пенсионирана в това да бъде четка за ретайнера, да си купите нова четка за зъби. Не дейте да се изкушавате, да го накисвате само в таблетките, които са за почистване на ортодонтски апарати. Те са много хубави, но те са допълнителен метод за почистване. Не са основния метод. Когато мием прозорците, не пръскаме само с някои препарати да си тръгнем. Трябва си търкане, за да бъде всичко чисто. И не забравяйте, освен самия апарат, трябва да почиствате и кутията. Най-често ви даваме такъв тип кутии след край на ортодонтското лечение, които са напълно чисти и свежи. Те също трябва да бъдат редовно проверявани и почиствани, за да няма такива ситуации. Защото това е една много добре ползвана кутия, която не трябва да има този външен вид. Нали? Дори да е много добре изчистен апарат, ако кутията не е в добра кондиция, не са хубави нещата. Ретайнерите се почистват с вода с нормална температура. Не дейте да ги изварявате, да ги слагате в микровълновата печка, да ги търкате с телени четки или да ги киснете в някакви разтвори, които не са специално за ретайнери. Това ще ги увреди и особено ако ги изварите, те ще се разпаднат. Ако искате максимално дълго време да си ги ползвате и да имат свеж и приятен вид, нормална температура на водата, веро или сапун, четка за зъби и допълнително може да се ползват таблетки за накисване. Ако имате домашни любимци в къщи, ви призовавам да си пазите ретайнерите от тях, независимо дали са такъв тип или са от този тип. Защото домашните любимци, особено кучетата, много обичат ретайнери. Те няма да го глътнат, но ще ви го надъвчат, просто колкото да ви направят беля, защото всичко, което е било във вашата уста, им е много, много интересно. Имах една седмица, в която имах 2 ретайнера, изядени от 2 различни померана, така че имайте го предвид. Ако поради някаква причина вашият ретайнер се счупи или се загуби, това не е знак от съдбата, че трябва да спрете да го носите. Трябва да дойдете в кабинета, за да се направи нов такъв. Защото ако дойдете и примерно самия ретайнер е сцепен, това е много честа ситуация, и е мръднал някой от предните зъби, ние няма как да го приберем по магичен начин. Отново ще трябва да се проведе някакво малко ортодонтско лечение, което вие в повечето случаи не желаете. Така че заповядайте преди ретайнера да се разпадне съвсем. Този тип ретайнери, тъй като са много тънки и финни, стареят и горе-долу на 2 години при нормална експлоатация трябва да се сменят.